Лодката да изкараме. Ето, дами и господа, дългоочеквания Шаро. Ама не съм води като Шаро, бе. А? Едро ли, едро ли? Каквото и да е едро. Каквото и да е. Две плати. Сега ни... Не сме дошли за амури. Шарко, Шарко. Далече. Виж къде отиде? Към Шавара. Много леко върви, бе. Това да не е някой сърбин. Амур някакъв. Не бати някакво, какво се насрава. Сега. Не е рибка. Ако си изморил късек... То на осморка ще направи въжичката. Снимай, снимай. Няма да снимаме, глупост. Не съм дошъл да снимам. Аз съм дошъл да ловя риба. Като можеш да хващаш, снимай. Ще снимам. Къв си ти, че да снимам? Напой да клакаш, да е в това. В кепа. Това замърсява. Аре, краси! Аз ще ли го... Бати рибата, враче. 1 час. Не идва, бе. Не идва. Влез да я извадиш. Хората влизат вътре. Той от брега тръгнал риба. Краси, дай се мятаме на лодката, човек, сериозно. Искаш? Тук няма да излезе. Сега за 3 кила шаран тук, ако ме държиш право. Да, за 30 кила шаран е ба. Къде ще тръгваш по брата? Добре, ба. Че знам как стега аванса тос. Едро ще да е. Краси, да паля лодката. Пак ти казвам. Ще псуваш после. Ей го тук е. Не знам, не виждам какво. Въпросът е какво е? Освободи шпулата на другата въдица. Скарай го над водата ви. Нещо едро. Едро е, то е ясно. Аз като гледам на този аванс как го развива. И тие шарове така, защото до сега щеш да е излязъл ако е амур. Шарове. Вземи влез вътре направо. Влизай, защото... Чакай. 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 Влез още малко. Шарове него, червената перка. Влез, много е близко. Чакай. Не иди, за да не го паш. Влез още Абе, малко навътре. влез бе, човек. Влез още малко навътре. И чакай. Стой тъй. Вкарай кепа между въдиците. Ох. Шарко. Спокойно. Шарко дръжки. Шарко е. Шарко ли е? Шарко е. Чакай, не идей бързо, не идей бързо. Мали. Майко, Чакай, не идей майко. бързо. Ще го вкарам в кепа. Дърпай го. Чостай го. Това е. Хващай го. Би му майката. Той едро ли е, човек? За той ли да занимава с глупости? Той 15-ка. 15-ка, 20-ка, както искате, тъй го сетете, да.
15. Ти за 15 ли дойдеш? Чекай, дай.